Как се казва? Роуменс. Да, добре. Влази на власт, снимай табелката да видиш къде си, знаеш. Значи дали ще имат. Защото някъде ще кажеш, къде бехме в това време, кога снимахме тия работи. Тук бехме, където снимахме тези дървета. Бехме. Къде е тук? Руменс, нали така каза? Роуменс. Опс. Виж. Статуи направени. Статуи. Влизаме в Музенс. Влизаме, още не влизаме. Сега, кой иска? Направо. Не казва нищо. Нещо не казва. Излизаме от Музенс. Това беше всичко до Музенс. Харли, нищо, it's a good landmark. That's why... Снимай го пак Сосенс. Излизаме от Сосенс. Излизаме от Сосенс. Ето ги тия дръвчета пак. Да. Wow, look at this. Look at this. Turn right. Тук иска. Мари. Иска при Марито да ни прати. Ето го Марито. Айде лока Мари. Drive 500 meters, then turn right. 500 meters, then turn right. 7 kilometers, then turn Излизаме от left. Бург Сейнт Бернард. Бург Сейнт Бернард излезахме. И тук природата пък. Виж колко е красивичко. Влизаме в Гей Лек. Тук, където ни е хотела тази вечер. Чак се иска на тясно. Направо. Ето тук искаме. Не, още. Още надоле. Това е Келак, се казва това градче. Тук наблизко, малко отвънка ще спим хотелче и искаме да го видим. Кокетно малко градче в Южна Франция още. В момента е 7:15 и още има слънце, деня е дълъг. Ето снимам. Искаш него да го снимам, нали? Трактора. Трактора да снимам. Дай сега църква. Ето тук. Ето и снимам. църквата, виж. Църквата, да. Да. Exit right. Then keep right. Тук сме по път за Montalbano or something. Монталбан. Нещо такова. Бао, води кучи. Бао. Уф. Montalbano something. Монталбано. Да, Монталбано. It sounds like it. Замириса на поле. Видиш ли? Замириса на поле.
Влизаме в Монтобан. И както се вижда, завале. First time Drive ние ми дъжд тук. 500 meters, then Къде ще enter замия колата? roundabout. It's about time. Нали? Enter roundabout, then take first exit. Интересно, а? Тук сме с Стефка в едно градче Монтобан, което гледахме вече две къщи тук. Са ни агенти и тя в момента в един агент по имотите, Real Estate Agency, казва се Торенс. В момента отиде да говори с жената, която ни развеждаше. Това е маджорина, да ти идва в България, от тук, от тези полета. Така си мисли, може да е съвсем друга, но maybe it's a good guess. Имай предвид, че сега трябва, може да адвертайзиш с интернет. Да. Иска направо. Или надоле. Право иска. Да, направо иска. Геяк. Геяк. Fair share of roads here. Тук билдват. Къща строят. Maybe it's, този лой е само както ти казаш за къщи, където някой живее в... Ми да имат там Може би, да. такова. Човек имаше лаптоп отгоре. Може да е sensitive information, нещо имаше да... Време. So that's still Dordogne, honestly, that's the It's place. the best, That's the best. That's our best bet day. Yep. In 450 meters, turn right. And we got the advantage that we're not British, and if people coming to us, they очакват да видят British with English speaking, but they'll be pleasantly surprised Australia because everyone gets more friendly when you Yeah, that's hear right. Australia exotic. How come Exactly. people come here? Oh, this is a bit whatever it is. Especially ако срещнем трактор да се документира. Свърших това. Батерията. Или оранжевото започна да показва. Аз мисля, че е батерията сега. Private road фактически. Almost. Ами толкова широк. Тия прави Yeah, толкова да. широци. Само за една кола. Ама е public. О, колко е хубаво. Ето го Жорчето. Ей, виж какво става тук, виж как кара май. Не се фука много, сега някой трактор ще излезе също. Then turn right.
че го видях. Друг няма. Друг не виждам. А дефинитивно само за In една кола. 450 meters, Знае ли turn го right. какво дава? Да, смях го. Всичко е документирано, колко сме найс към французите. Ага. Дава ми им път отдалече, той виж как се беше засилен. Това е тая кола, бе. Never seen a car like this. Всичко да сгоре свирка постоянно. Това ми е highlight of their life. Премеждия. Така. Опасен. Този е шарп, Аз не помня да минахме тук преди. Той ще спре сега заради колища. Къде са дошли от? Той иска да ми даде път. Не. Той иска да ми даде път. Окей. Има икончетата. Изчакай ги да се Аз тъмън ми си поместят. загай, той човек се притесни повече от мен. Те ще си извадят самия тук. Виж, те си знаят пъти. Това е едно магаре и едно конче. Кони магаре със семейство. Това мен да поне фил. Здрасти, дядо. Чай, вент, гестуко, аквил. Значи ресепшн. Едно нещо научихме. Най-повече от едно научихме. Уау, тук какво е? Тази маймуна ни закара в буша. Back in the bush. And the boys Сега трябва да минем реката тук некъде. Само, че е малко интересно. Това какво е пък? Това нещо какво е? градуса, бе. Това е парт от бриджа. Язовир. Това е язовир ли е? Yeah. Значи това е язовир. Yep. И реката там доле, това тук е язовир. Отгоре са стените, виж, че имаш язовир. Какъв дич има от страната и така на високо, тревата дигната и земята. Да, се това доста, да има дич. Това градче се казва Ривиерс. Да, Ривиерс. Бонапарт Ривиерс или как беше този The Famous Guy? Enter roundabout, then take first exit. Kalia Colby. Drive Sleeping Village. 600 meters, then turn right. 9:30, they're still sleeping. Те са отишли. Сараде. Те ще се надуят кравите. Drive 2.5 kilometers, then turn right. Виж какви къщи тук. That's a real country. За реал The country. heart of France. Да. Southern France. We conquered the little roads. We fought the locals. We won the war. We won the war. They just don't know it.
Местото толкова красиво беше, остана ми в ума. Кое? Това на англичаните. Беше, Беше много красиво. да си го избрали като реклюз и нищо. First exit. Сега сме в Castelnau-de-Levy. И това е едно малко селце. Село. Селце. Recalculating. И When possible, make a U-turn, then enter roundabout. Enter roundabout, Слагай след then защото take защото тя ще иска third прави. exit. сега влизаме в Алби. Enter roundabout, then take first exit. Numero 1. Drive 450 meters, Ето тук имаше then enter такова. roundabout. Yeah, no, but maybe supermarket's better, it's cheaper now, but you have a choice. Окей. Тук сме в Алби. Пред нас е катедрала на Алби. Тук маркет се е. Drive 150 meters, then turn right. Това е много голям, виж. Тази катедрала, да. Толкова високо. После да се върнеш. Да отидем близко до тази църква. Върни се тук. Тук върни се. Няма да можеш оттам да минеш. Тук зави. Yeah? Ако можеш. Не мога. А център на градчето. Recalculating. Drive 1, turn right. Вау, виж колко висока сте. Very impressive. Turn right, then turn left. Много е висока. Ah, In 150 meters, turn left, then turn left. това е грамадно нещо. Това е... Уау! Това Turn тук е left, then arrive at um, point. на Алби. Старата част, I would say. Това е било града на Алби. Затворили са това тук, където да се влиза. Yeah, this is interesting. So, има старина. Keep left, then turn right. Turn right. She wants right. Oh, to Jack him the up. directions. Сега. Да слушаме. Amazing stuff. Wow. Turn right. Recalculating. Drive Сега не може да се 2 kilometers, then enter roundabout.